Здрасти! Ще ти направя едно видео и да ти обясня кое как да подобриш, за да можеш да си оправиш техниката с времето. Така, нека започнем с ваденето от стойка. Добре, до тук влизаш добре, само че виж сега какво става. Ето, тези крака не трябва да са тук, трябва да са някъдето тук. Идеята ти е, като наемеш лоста нагоре при ваденето, да може да не се получи ето това. Гледай сега. Само секунда. Ето, видя ли? Сега ще го върна пак да видиш. Значи това с голяма гира е предпоставка за контузия. Защото ти по този начин карваш тялото в позиция, която не е стегната. Тоест, ти вадиш тежестта, но краката ти напред. И това, което може да стане, ако извадиш тежестта и не дадеш този крак, нали, единия от двата, ако не го дадеш назад, това, което ще стане, е, че със сигурност ще паднеш. Което ние не искаме в тази ситуация. Това, което бих съветвал, е когато вадиш лоста, да сложиш краката малко по-назад. Някъде тук. Е така ще нарисувам. Някъде тук. И вече ти ще си експериментираш, защото самата стойка, виж, че и тя е под наклон, което означава, че малко или много трябва да се съобразим с това нещо. Така че да, това е един съвет. Краката да ги сложиш малко по-назад, за да можеш да имаш опора, като вадиш самия лост. Защото в момента се получава нещо от сорта на ето това. Тоест ти като си тук, тялото ти е долу-горе, ето така. И като извадиш лоста, само секунда, като извадиш лоста, се получава това. Хоп, видя ли? Добре, нека продължим напред. Сега, тия дискове, не знам за какво си ги сложил, нямат абсолютно никакъв смисъл. Ако не можеш да клякаш тип high bar, ще ти сложа сега една снимка. Едното е high bar, другото е low bar. Така, значи, спрямо твоята антропометрия, това, което трябва да направиш, е да клякаш low bar. Това ще рече да се навеждаш повече напред. Нека само да видим самото изпълнение на клека. И ще кажа отново. Само секунда. Добре. Това, което трябва да направиш, е, че ето тези дискове не ти трябват. Защото това, което случва, е, че между ходилото ти и самите дискове остава празно пространство, което не трябва да го има. Трябва изцяло, както предната част на възглавничките, където са пръстите, така и задната част, където е петата, трябва да бъдат на пода. Също и самия свод, той трябва да бъде стегнат. А това, което става, когато не е на пода, е, че се получава пространство, което пространство с времето и с повече килограми може да ти доведе огромни проблеми. Така че един съвет: да махнеш задължително тия дискове от това място, да клякаш без тях, дори да се навеждаш по-напред. И това, което можеш да направиш, защото тук виждам, че самия лост може би не мога да преценя добре, но пада малко по-напред. Не съм сигурен, от този ъгъл не мога да видя. Ако искаш да видя по-хубава техника, трябва да снимаш отстрани самия лост, да го виждам от тук, а не да го виждам от тук, защото така реално не мога да ти дам много добра обратна връзка. Това, което бих съветвал, е да пробваш да сложиш самия лост малко по-надолу. Ето тук, където ти е задното рамо. Някъде тук. И по този начин ти си по-наведен. Цялото ходило ще ти е здраво стъпило на земята. Също не мога да видя къде ти отиват и коленете. Дали отиват навън, дали отиват навътре. Това е като съвет, който бих ти дал. И
Не знам на 100 кг да слагаш бинтове, като дърпаш 140 тяга, даже можеш и повече. Мисля, че по-добре е да се научиш да клякаш без бинтове, защото на 100 кг да слагаш бинтове е малко няма смисъл за мен. И това реално ще ти попречи на прогреса напред, за да можеш да прогресираш във времето. Така, нека да видим напред какво става. Сега също като допълнение, много се клатиш. Реално при заключването трябва да изправиш хубаво коляното. То не трябва да ти е в позицията, в която ти е сега. То ти е някакси е така. То трябва да ти е напълно заключено. Заключени колене, заключен задник, дишваш дълбоко. Хвата е някакси неутрален, окей, за него нека да кажем, че е окей за сега. Така, продължаваме. Я да видим сега коленете. Не мога преценя добре, но коленете задължително ги буташ навън. Не навътре, а навън. За да може самите връзки на коленете да са в подходяща позиция, която трябва да се намират също. И пръстите на краката леко трябва да ги отвориш малко по-настрани, което означава, че самото ти коляно ще се ротира и ще отиде по-навън. И това, което трябва да се стремиш да правиш, е, че ако това ти е ходилото, да кажем, примерно, ако това ти е ходилото, това, което трябва да направиш е, че коляното трябва да ти е в същата позиция. Коляното не трябва да ти е тук, а тук да ти е ходилото. Тоест, това, което трябва да направиш е, че коляното трябва да следва ходилото. Там, на където гледа ходилото, на там трябва да ти е коляното. За да нямаш във времето проблеми с връзките. Нека да видим напред. Дълбочина ти е долу-горе окей. Но виж, много се наместваш. Окей, тук малко отстрани. Добре. Главата според мен няма нужда да ти е толкова нагоре. Това го забелязах и при тягата, като ми прати. Значи това, което е хубаво да направиш според мен с главата, е да ти е малко в неутрално положение. Виж колко ти е нагоре. Това няма нужда. Чак толкова според мен. Може да ти е малко по-неутрална, примерно така. Но тук тя ти идва чак така. Малко прекалено е. Също и за самите мускули на врата и за самите прешени, защото ти реално вкарваш супер много напрежение в последните прешени, които са тук на гръбнака. И това, което става е, че виж как буташ цялата глава нагоре. Това, което трябва да направиш е малко да смъкне самата глава надолу. Малко да е по-неутрална, самия поглед да гледа не насам, а малко да гледа надолу. Друго, коленете виждам, че май потъват леко навътре, но не съм сигурен. Не мога да го кажа от тук. Може би. Иначе като цяло гръбнак ти е добре. В неутрално положение ти е гръбнака. Не е да кажеш да е някакси така, а ти е някакси неутрален, така да го кажем. Не е и прекалено изпъчен, а ти е неутрален, което ти е перфектно. Но това, което трябва да направиш, е задължително да махнеш дисковете, самите пръсти, ако можеш да ги изкараш, леко да ги ротираш навън, коляното да следва пръстите, главата да ти е леко по-неутрална. Също ваденето на лост, преди малко го коментирахме.
И като цяло мисля, че е това. Също нещо много важно. Виж къде къде са ти самите дискове, къде чеклякаш и виж откъде вадиш лоста. Много крачки правиш назад. Няма нужда от толкова крачки. Трябва ти не повече от 3 крачки, за да можеш да влезеш в перфектната позиция, която ти е нужна. Така че това е като съвети, които бих ти дал. Наблегни на тия неща и ще кажеш как е.